Добър вечер, вие отново сте с Радио Масуко, аз съм вашият борещ 911. Днес ще обсъдим свалянето на Анито от модераторски права за втори път. Наистина много кофти за нея. И потърсихме я, за да даде коментар относно събитията, но тя не пожела да дава коментар. И затова сега ще се свържем с майката на Анито и тя ще разясни на нашите зрители какво точно се случва. Звъним. Ало, добър вечер. Моля, кажете какво точно се случва с вашата дъщеря. Ало, аз съм майката на Анито. Искам да ви кажа, че този чат провали живота на моята дъщеря. Тя вече не е същата. По цял ден стои на компютъра и яде и станала и дебела. Не се къпи по цял ден на този компютър, в този чат. Той я унищожи. Вече не ходи и на училище. И учителите ми звънят и аз няма какво да им кажа, защото ме е срам. Чух, че събирала толкова хора, събрала всичките хора в чата, за да се молят от нейно име, да се молят, за да бъде отново модератор. И откакто и махнаха модераторските права, тя толкова плака, толкова ми беше тъжно за нея. Прегръщах я, утешавах я, но нищо не може да промени това. Тя е много тъжна, иска отново да бъде модератор, но за жалост не притежава нужните качества, за да бъде такъв. Простете, толкова ми е тъжно, че направо се разплаках. Искам дъщеря ми отново да бъде модератор, за да бъде отново жива. Тя живее с модераторските права. Не я карайте да плаче, моля ви. Достатъчно ми е, че е дебела и грозна и никой не я иска. Поне да бъде модератор, моля ви. Това беше интересно изказване от майката на Анито. Наистина много тъжна история, защото наистина всички знаем, че живота на Анито беше да бъде модератор. Сега като не е модератор, просто не виждам как ще прекара остатъка от дните си. Много лошо наистина. Ще поговорим с администратори да я върнат, защото не искаме да се самоубива. Все пак трябва да има кой да гаврим. И това беше за тази вечер, приятели. Имаме извънредно обаждане. И това е от Dick Justice. Това е господин Neo Style. Мисля, че беше, или се бъркам. Моля господин Dick Justice да изкаже това, за което се обажда. Здрасти! Аз съм Dick Justice. Много си променям гласа, за да съм гангстер, но още живея с майка си. Майка ми всяка вечер ми прави пилешка супичка и аз сърбам заедно с попара. Много обичам пилешка супичка с попара да сърбам. Искам да кажа, че много мразя 911, мразя драката, мразя 01. Те винаги са толкова оригинални, затова правя гадни клипчета да ги псувам. Искам и аз 5 минути слава в този ксат. Никой не ми обръща внимание. Ще правя клипове, за да привличам вниманието. След вас съм, подире ви съм, аз съм зъл, много съм лош. Ще имитирам лъй, ще правя клипове като него. Няма къде да избягате. Явно този зрител е имал проблеми с уринирането, защото нищо не можах да разбера, освен че е глупав бълък, но в ксат всички са бълъци 90%, така че няма проблеми. И така, вече да завършваме нашето предаване. До нови срещи!